И здравейте всички, които ме гледат, аз съм Крисо на 4 и днес ще ви покажа, не, няма да ви покажа, а просто ще ви кажа, че ще имам нова поредица в Gameplay България. Уау, спална се вижда тук. Ето това е моята къщурка. Знаете, много малко са развит, играл съм много малко време. И да, нека ви покажа къщата и какво съм събрал. Тук букуци, освен бийка на енджелите. И да, ето и нека започнем с къщичката. Ето това е главната. Тук пак бийка имам, защото го залагах на спална. И да, имам много малко материали. Отидох днеска да кейвам. И чакайте. Забравя съм да си заседа семената. Да, това е семената. Ето като цъкна едно бутонче, излизам на тераската. Така не против съм това, ама малко грозничко стои, но това е което мога да направя. Да, ето това. И нека отивам при градинката. Всичко съм го направил с железни врати. Добре. Така ми е фермичката. За уют. После, ако имам моркови, ще мога да... И да знаете, ще имам доста епизоди на това. И пишете в коментарите дали искате пак да се завърна в Firecraft, защото аз просто не снимам на него. Това много ме дразни. После в някой епизод ще завършим. Ще модернизираме тук. И да. Всъщност, защо този клип да не построим това? Чудно. Добре, ще се върна след малко, след като се оборудвам. И добре, здравейте! Отново сме тук. Чакай да кажем, че снимаме тук. Иде. Така, написах грешно. Той тук. Така. Сета. Да, нека ви покажа аз какво ще направя. Първо ще направя така. Всички имате YouTube. Защото YouTube е известен. Окей. Така. Ако не виждате всичките хи. От тук започвам. Кажете, написа грешно. Той тук без иска. Да. Сега ще ви покажа какво ще направя. Аз какво ще направя с покрива. Така, ето виждате, направихме нещо такова. После правим стълби. Нямам се хубаво да се чувам. Опа! Какво виждаме тук? Пропусна крест. Так. Добре. Така. Ето. Мисля, че прилично стана. Така. Оп. Така.
крафтинг тейбъл, съм го сложил по нубския начин. Защото аз съм нуб. Няколко воля, то не съм нуб. Така, дайте да видя как се е получил. Качих се това. Изглеждаме много скоро. Затова ще му направя нещо. Сега ще покажа какво ще му направим. Така. Извинете, ако не ме чувате, но просто свикнала съм да си мънкам под носа всеки клип. Так. Опа. Тук. Добре, тук ще му сложим така. Не знам защо. Защото може да си го позволя, но паднахме. Защото ми трябваше да падна. Това не го разбирам за какво ми трябваше да падна. Ох. Стара дядо съм вече. Колко по-стара. Добре. Така. Може и между епизодите да. Между епизодите може да направя и нещо. И така. Сега ще направя малко слабове. Ако се чуете защо, ето сега ще ви покажа, защото така изглежда грозно, нека и това увеличи. Що пък не? Така. И сега прилично изглежда. И естествено ще се изтърса като от тук ми изглежда като някаква барака. Тук стана много яко е. Якичко си стана е това. Покривчето. Много е яко. Изведнете, че ми чувате пак клавиатурата, но такива са ми клавишите. И тази мишка. Къде я по-цъкам след 3 години. Може и да стане. Безшумно, не знам. За какво бях тук? Аха, чакай. Не мисля това да е края на епизода. Не знам. Ще се фана след малко, ако има още нещо, което да ви покажа. След мъничко ще се върна, ако трябва нещо да ви покажа. И добре, хора, пичове, които ме гледате, аз ще свърша тук епизода. Надявам се да ви хареса. Щупете лайк бутона, абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа ми. Вижте описанието на клипа, ще има IP-то на геймплей. И ще си махна маската, за да видите колко грозно. Не знам, някой може да му хареса това. Ще завършите. И добре, надявам се да ви харесал. Надявам се да ви харесал. Лекнете и да. Бай-бай. Бай-бай.